нашата среща. Ако ви дадете възможност, разбира се, да се предлага. Знам колко е трудно да държиш, за да задържиш вниманието на хора като вас, хора като тази възраст. Всички ние слава Богу сме преживяли и знаем какви са така емоциите. Казвам се Пламен Узунов, може да ме наричате Пламен, можете да господин Узунов, както желаете. По покана съм на вашия учител господин Любомир Пеков, който имам така щастието да имам за приятел повече от 20 години. За да ви изнеса една сказка. Сказките са такива форми на общуване между учители и ученици, които са се практикували много години у нас. Самата дума сказка означава приказка. И наистина ще опитам в тази приказка да ви заинтригувам вниманието за кратко на моята страст. Това е пътуването на изток. Разбира се, ще споменем и музиката, която е част от живота ни в различните места. Да, в тази сказка ще говорим за главно за изтока, който може да се определи. Всичко на изток от България и Европа е изток, най-общо казано. И не само слънцето изгрява от изток, но и други неща се случват на изток. Не знам откъде да почна, не знам и как ще свърша, но със сигурност изтокът винаги е бил много интригуващ, винаги е давал отговорите на въпросите, които Западът е задавал. Говорим глобално. Изтокът е характерен с своите различни религии, които е произвел в исторически план, нали, хиндуизъм, будизъм, разбира се, ислям, преди него зороастризъм още по-рано и много други по-малки такива вярвания, които също имат статут на религия. Казвам за това, защото за да разбереш един хора, трябва да разбереш какво вярва. Това е много интересно. Примерно сега добри вкус на една музика от Бали. Бали се намира тук, в Индонезия, един малък остров, който е едно от най-прекрасните места, които съм посещавал. Това са хора, които са вярвали и са смесени, съставени от три различни клона. Това е хиндуизъм, будизъм преди него и анимизъм. Анимизъм това означава вярване, предаване на неживата природа на характер на жив човек, т.е. удовлетворяване на неживата природа. Примерно едно дърво, може да го сложиш някакви знаци, да го се подпалиш като на жив човек. Бали характерно за него е, че хората там използват в музиката си много елементи от природа, т.е. шума на гората, шума на течащата вода, птичките, пеенето на птичките и смесват така в тази музика и техните инструменти се получават много различни интереса. Техните такива танци са и такива гъвкави, те никога нямат за хореография. Примерно, защото на музиката е свързана с танци. Танците въобще не истина, не само там, но и в Индия, ако щете, в тази част на света нямат хореография. За разлика от нашите танци, примерно,
народните имитации, въобщето и либерета, които ви характеризират за европейските страни като цяло в исторически план, нали, либерета си имам точни стъпки, точни правила, като нали, на изтока на тези неща имат елемент на импровизация. Там се импровизира, почва музиката, почва танците след музиката и всеки прави някакви движения, които в момента видят отвътре. Та тръгваме малко отдалечина, отдалеч от източна част от Индонезия. Не знам доколко ви е интересно, но Индонезия, да кажем, е най-голямата мюсюлманска страна в света. Тя е около 250 милиона. И Бали е едно малко изключение от правилото, т.е. хората не са мюсюлмани, там са индуисти. Времената му е, ходил съм около 50 страни в Азия, за много години, но как да ви кажа, може много да се говори, може много, но според мен основната страна, която трябва човек да изучава и основната култура, от която човек трябва да тръгне, като говорим за Азия, това е Китай. Не само защото Китай в момента е голям хит, а защото Китай е древна цивилизация, единствената между другото древна цивилизация, която е останала на нашите древна цивилизация. И древните гърци, и Персия, Корано и Вавилон, където Шумер, Римската империя, това са все древни империи, които са се разпадали в исторически план на Китай. Единствено, което е останало до ден вече, не само че не намалява, а все и не получава. Вече Китай, ако искате вие да се развивате, ако искате съветвате ми какво да правите, е да се поинтересувате от китайската култура, китайската история, защото много скоро Китай ще определя тенденцията на света. Дали искаме, дали ни харесва или не, това няма никакво значение. Просто Китай ще определя света и трябва да се изучава тази култура, да се изучават агенците на тези хора. Другото интересно, което трябва да се изучава при Китай, това е тяхната техния принос към будизма, запазването на будизма, защото будизма е изгонен от Китай, в който трети век е бил в Китай и там има много добър прием. Индия, разбира се, е втората голяма държава, тъй като Индия е двете правят по 2 милиарда на година, която също е много особено и много интересна. Там, за жалост, има много така разчленена на много щати и няма единство и за това Индия никога не може да достигне това, което Китай достига за нещо време. Но индийската култура също нали, е интересна за изучаване на индийската религия, индуизма като цяло, нали, там има много божи, милиони богове, има свой космически такъв произход и казва. Другото интересно нещо, което искам да обърна внимание и пуснахме преди малко такава музика, тя беше от Централна Азия. Това е пътя, през който пътя на Куприната му се чува, който се е събирал тук, от тези части на Китай. И тук, през Ферганската долина, Ташкент, Самарканд, Бухара, през Туркменистан, Иран, е стигал до Европа. Слушаме. Как се запалихте по пътуване? Как се? Запалихте по пътуване. О-о-о. Ами, според мен, във всеки човек има нещо заложено. И във вас има заложено нещо, което първо трябва да открите, да го сте го добре. И
така очарованието на тези култури там. Смести се така, че вие примерно знаете ли знаете, но в Сингапур има 4 официални езика. Как се представя, че е официални езика? Нали, мандарин, защото 77% е китайски език. Малайски, защото 15% е малайски. И хинди, 7% е хинди. И четвъртият език е английски, който е обединяващ. Нали, като видите, че може държава да съществува с 4 официални езика, ние си казваме, да бъде, има нещо, трябва да го изучаме, трябва да го видим. Как се чудя, ние тук ще извидим за най-древно нещо, това се разбира от българ, циган, турци, трябва. А така, хората са съвременни начин да живеят. Тъй, че ти се почва да търсиш, се почва да да четеш. И всяко път и пътувате да се става страх. От страх се става професия. Както и се. Нашата задача е да намерите да бъдете по-добри добри. Всеки е добър. И на добър, инженер, художник, учител, така. Всеки трябва да намерите да бъдете добър. Добър вечер. Не е да си много, много да се правя.
Аз съм парични заедни. Знаете ли има някакъв, че има и поводни присъдни? Къде има поводни? На Нибири. Не че трябва да помогна на човек, но
преселение от Изток и на Запад се случва в историческите плани. Номадите са били много интересно усещане на това, което е живота. Те са били движение. Живеят в едно място, което се премества на другото място, пак не може да така да се прави. Има ли за движение? Наскоро пак се беше един номади в Запад, нещо в Читалище. Слушаме. Кой? Аз ще бъде приключение. Не знам, кой ти? Приключение. Може би дървазата. Дървазата задържава пробка. Има едно място на пустинята на Туркменистан, който се казва Дарбазар. Това е, ето го се намира. Това е една дупка, може би стотина метра от момента, от която 67 години се е запалила солната, потънала и е тогава гори. И може да се отсъщат с отказани. И ако се ходи на вечерта и вечерта, имате чувство, че земята е долу. Пускай ми се газ, който се запали на тръга. И за това му казва колко е там. Нарва са, това е тази интересна приключение. Не може да се предвижи, защото много бъдеш на това бъдеш. Слушам. Който иска да тръгне, не съм несъл. До последния човек ще стои. Аз това много не съм, но някои път съм се измърнал.
Аиче Китай, много благодаря с Китай, английски на Не мога да отрича някакъв музей, но така начално съм бил вашето, защото да го съм много пъти. И ние сме, съчинете ли, защото е решаване да се пази. Малко за един в принцип Китай време на малко за да са разрушили някакви медикални и цели мисли у нас се изгледи. Защото тогава комунистът не е приемал друго вяра, друго религия. Обаче малко за друго се вярваме и бачата този изглед. И тъй като началото има много изкуства развива, защото не ги са били постъпени да ги направят. А си не от изходното на тези решава, но това е тъй да тези много, много времена. Но вижте се, времената да трябва да не значи, че нали, добре е голяма. Храна зависи от това, което се казва да е лекар. Обикновено храна ми се събрали винаги на места, специални енергии, много е хора, които са се разбирали тези неща. Примерно, тук, например, като идват се снява, правят се на нашата на църква, защото се трябва да бъдат на църква, които са се избирали да се направят на точно неща. И че трябва да бъдат на църква, за да нямаме, че ще се върнем. Ако
бих посетил голямата мечта. Голямата мечта е веднага да казвам, че това е един изглед, който смятам да посетя и се добавя. Един изглед, който не знам да знаете, това е най-изолираната точка в света. Тя е на 5 часа със самолет на Сантьяго, в океана. И там, аз сте чели извизаните мои проблеми в глави в камера. 20-40, 40-40. Там е в мистика, аз съм чел няколко книги, чакам да чета. Не е за себе. Там трябва да се чуя с подготвя, защото това е една от религиите на станцията на Мария. Там човек вижда какво би станало, хората не се разбират, защото там месеците са били 12 клана, карали са, стигнало се до там да изсикат всички дървета. Няма да бъде къде да е толкова не е правил. Няма да къде да живее, ако да се даде къщи, да почне да се да живее къщи. И там е една, как да кажа, една картина на това, кога се случва в родите земята да се разбират. И не само това, има много мисли там, но много дете. По много любознателно да не бъде. Сега? Вижте го да ще не бъде. А ви обичате да ще не бъде. Тези, които малко обичат да си на така, а тези, които много обичат, а тези, които обичат, върху вечерта. Ники. Като малък не обичам да чакам. Не знам защо, но може би учителката ми беше достатъчно такава профилактура. Може би не ме е срещал разно време, което ме запамня. А книгите не са за един прозорец. И сега съжалявам, че е много време и аз също, и вие сигурно също прекарвате на интернет. Интернет не е лошо, но интернет е много информация, която е случайна, непотвърдена, фалшива. И а книгата, всяка книга, аз съм не е лоша книга. Няма лоша книга, стига да имаш, как да кажа, усещане и свой филтър за нещата, и всичко, което се пише, нали? Стоп, се е така. Книгата при нас е много изменена. Аз съм много обичам да чета такива книги на пишещите деца. На мои плана. Такива документални разкази. Преди обичах да чета фантастика, но сега не си мисля, че е едно след кой днес. Кой днес. На това е хубаво да чета книги, но да се отнема да стане трябва по естествен начин да дойде, как се казва, за още един въпрос. Между другото, учителят на музика пееше в градски рок, Кирил Заряваше. И малко във пришъщите вижте, пееше много добре, говорене на вижте. И някак си, така съм от музикалната така, музикално съм изглъбно въщаване и пееше хора, майка ми също. И аз като сам студент също се записах в хора, къде вече има работа. И трябва да кажа, че сме не китара. На времето няма шанс да ги учиш и тези начали, когато се научат. Вие сте! И беше голяма проблема, защото трябва по някакъв начин да се представиш като пишете. Трябва да се пишеш лично, ти всички учите китара, а си не китара. И на въпроса, какви да ви предмет след музиката и обратно. Наистина, въобщената фотография също ви кажа една история, ако му правя, или това се казваше. Ме изкараше да се стане и ме караше, защото аз случих всички, знаех всички истории, всички страни в света.
наистина. Сега може да съм го забравя, но няма да се знае. Това беше да бъде по-анализирано. И ме сега беше критични хора, защото искам да се знае, и беше което шо. И има друго училище. И аз като завърших на училище, последния 11 клас. И срещам те, какво е имаме другата ми народа, да бе добре. Защо се отнасяте така към мен, като постоянно ме тормозите, а към други ми бяха много много спорта. И тя ме погледа да се такива работа му изглежда очи. Още ги помни и казах, ами защото ти тук за теб, защото виждам ти имаш качество. Защото ако най-лошото е кога са тази, кога са тази писали, кога са тази, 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 а когато ми бъде лука за тебе, той те натиска, но те трябва да научиш, той вижда, че имаш потенциал. Тъй, че радвайте се, когато вашите учители, вашите близки, вашите родители, и така да научиш, защото ти вижда, че имаш наистина потенциал. Ако са на заясни, са в тази на полихова, значи и вие не да вземете. И за това тази учител, като филография, моя, благодарение на нея, нали аз научих много неща, пресъд, тата на любимо средство е помогало, защото трябва така е проблема сега съм в отговорност. И интересен към играта ни, интересен към това, което стана последствие на Златес, е много, много повлияна на нашата. Моето нещо е много добра. Ето ми мога да е вече. Слушам. Добре ли и лоши? Ми трябва да ви кажа, че имам с всеки оценки, аз завършвам с 5-40 средни успехи. Не е най-важното да се отлича на тези. Най-важното е да се отлича на тези. Училище и не са отлича. Да разсъждавате. Тези, които мислят да съждават, имат вършат. Тези, които знаят тази информация, защото ние си знаят какво казвам. Ние си казвам се на мърт. Знание, което не бива съвършено, е много защото знаят. Да трупаш информация, която просто трябва да стои някъде, която не трябва да обладява. По-добре не бива. Слушайте. Ами, да, може да кажа. Кажа това място е Южна Индия. Ето тук, след като трудно се мисли, след просвечението, индийците са много такива индия. За индийца света е майя. Майя означава да са скрити иллюзии. Това всичко това, което виждате, ти казвам, че това е майната. Истинският свят е друг, както се казва в малкия принц. Истинството е невидимо за всичко. Те, че те вярват, че един за това не обръщат внимание на тема тази. Не може да видим хора, живеещи на улицата, спящи към разправата между двете хора. Абсолютно ужасно се състояние. Но това е един не истина. Както казва, това е това така. Аз очаквам малко повече. Може би не съм позитивен, но това е много да става. Но Индия е сама позиция на себе. Слушайте. Ами, обратно ти да не се смисли, така че има някакви резултати. Памир е много нещо. Памир е една от главите, които се смята, че е тръгнал
всеки от тези, за тях има проблем, че те се страхуват от природа. При тях имаше и наскоро един хлопец, кои си беше да варират в пътната и дори си бяха се спасили на тези бяха съдърни. Защото ние сме се страхуват от стихии, през тях природата е стихия. Нали, мората е стихия, абстракция, морето е стихия. Те са стихия в първични хората. Те са никога не ще бъдат, но са първични стихия. Не би казал, че са нещата. Те са хитри. Хитрици. За разлика, примерно, от други хора, където са много хубави. Те са сърни, защото Западът е буквален. Те имат и не са да се върне. Но те не са да научат да се върне. И ми се е много съсъсно с някакъв разпечатение. Не, разпечатение. Ами, някакъв е доста безбърне. Филопава. Както знаете, не вече може да се случи от китайска страна, може да се случи от китайска страна. У нас са се правили китайска. Аз не съм виждал на интерес, просто защото тя специално на това. Много специално на това. Въобще и сега ще бъдем на проповедите в сериозна работа. Така ще дружите на нашите приятели. И поискате да приключвате. Аз не имаш шутър. Последен с вас и последен с вас. Бързо. Лично много ще благодаря на това, което трябва да направя. Благодаря. Прекрасно. Аз ви препоръчвам да отидете в Рим, да ви се качите на сграда. Там също много ми е едно място, знаете, че на место там се събират всяка вата. Задължително. Има нещо, какво е обиколете и сега няма да се съжалява. Не съм не знам. Имате срока. И последният въпрос.